Здравейте, група! Днеска искам да ви покажа как аз сам си приготвям една прекрасна смес, която добавям към моята почва, която е много богата на микроорганизми и минерали. Това е нещо, което е много евтино, може да го приготвите буквално за стотинки и ще ви направи направо чудеса във вашата градина. За да го направите това нещо, ви трябват 1 кг картофи, сварени, 2-3 шепи листна плесен, която може да съберете под широколистни дървета в парка, в гората или под някое голямо дърво, под което има листна плесен. Листната плесен трябва да изглежда така. Трябва да има този бяла плесен, която се показва по самата почва. Това са микроорганизми, които ние хващаме от природата и които ние ги размножаваме. Също ви трябва половин килограм морска сол. Също така ви трябва контейнер, който да съдържа около 100 литра вода. Какво правим? Пълним контейнера с вода и слагаме сварените картофи, които са направени на пюре. Във водата добавяме листната плесен и добавяме разтворена половин килограм морска сол. Оставяме го това нещо да ферментира на топло, може на слънце, директно в градината. И след, буквално това е на третия ден, ето вижте какво се получава. Тази смес, тази пяна, която виждате, това е смес, която е пълна с микроорганизми. Тези микроорганизми, които аз съм отгледал тук, са живи, потентни и цялата тая смес е пълна с минерали. Картофите, които ние сложихме тук, подхранват ферментацията и подхранват микроорганизмите и ги размножават. А солта, която сложим, обогатява тази смес и я прави много богата на минерали. Тук буквално имаме всички минерали от Менделеевата таблица. Какво правим с тая смес? Тази смес, когато имаме растения в градината, които са пораснали, може да я разредим в пропорция 1:10. 1 литър от тази смес смесваме в 10 литра вода и поливаме растенията с това. Също така може да пръскаме растенията с тая смес. Същата пропорция, литър вода, 10 литър смес, 10 литра вода, слагаме в пръскачката и пръскаме растенията. По този начин ние вкарваме огромно количество микроорганизми и минерали върху листата на растенията, които ги абсорбират листно. Също така, с тая смес може да поливаме, ако сме мулчирали градината си. Тази смес, микроорганизмите се развиват и продължават да се развиват под мулча и зареждат вашата градина най-вече с минерали и микроорганизми. С тази смес може да се третират лехити преди да бъде засадени растенията в началото на сезона. Тогава няма нужда тя да бъде разреждана. Тази смес се слага директно в почвата и се слага около 4-5 пъти преди да сме засадили растенията. Тази година имах много успешен сезон. Картофите си, които ги подготвих с тая смес, станаха много сладки, много устойчиви на болести, не ги хванаха никакви мани, нямаше и много почти никакъв колорадски бръмбър. Така че искам да ви кажа за нея. Искам да ви кажа, че това нещо тук ви струва буквално, не знам дали струва и 1 лев. Това са няколко стотинки, което ви струва това нещо и може да ви спести огромни средства, защото микроорганизмите, които се продават сложена в бутилки, които седат по цели месеци и години, не знам колко са потентни и живи. Тази смес,
след като се приготви, трябва да се използва до 12 часа, тъй като микроорганизмите, които виждате, те лека и полека почват да умират и затова те имат нужда да непрекъснато бъдат подхранвани. Затова ви казвам, че микроорганизми, купени от пазара, нямам представа как ги стабилизират, не знам дали са живи, въобще дали в тях има някакъв живот. Това е жив микроорганизъм, който ще работи директно за вашата почва. Дами и господа, това съм го ползвал, ползвам го, искам да го кажа на всички, за да знаете и да бъдете информирани. Благодаря ви и пожелавам успешен сезон.